Районната колегия в Велико Търново откликна на инициативата на Българския лекарски съюз и подготви протеста, в който се включиха медицински служители от областта. Те излязоха пред лечебните заведения в израз на съпричастност към потерпевшите си колеги. Днеска ние излизаме на мълчалив протест, за да покажем нашата подкрепа към колегите от цялата страна и да покажем своята нетърпимост към нетолерантността, към бруталността, към насилието срещу колеги. Медиците са категорични, че агресията спрямо хората, които спасяват човешки животи, заслужава най-строгото наказание, предвидено в закона. Смаяна съм от това, което се случва в последните години в нашето общество. Отиваш да оказваш поискана медицинска помощ и вече не си сигурен за физическата си цялост и за здравословното си състояние. Не само в нашата сфера, във всички сфери на нашия живот гъмжи от насилие. Децата не станаха насилници. Значи цялото ни общество е болно, но според мен и институциите, отговорни за нашата работа, също имат доста голяма вина. В протеста се включиха медицински служители от Горна Оряховица, Свищов, Павликени, Стражица, Дебелец, Полски Тръмбеж и други населени места от региона. Всички те обявиха позицията си, че ако и този път нищо не се промени, ще се пристъпи към ефективни стачни действия. Лекарите настояват законът да се прилага строго, а пациентите и техните близки да престанат да бъдат компетентни, как медиците да си вършат работата.